Благодаря много, другари председател, уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, другари и другарки. Първо искам да благодаря на хората, които са в тази листа, които показаха кураж и отговорност, които показаха вярност и лоялност, които са тук, когато е трудно. И затова не бива да ги забравяме, каквото и да се случи, вие вече сте герои и аз ви благодаря от сърце. В тази кампания ние от БСП Обединена левица сме обречени да опровергаем злокобни прогнози. И възпомена една от тях, която вече опровергахме. Преди няколко седмици, едва преди няколко седмици, се казваше: оставете ги там БСП, не е вече интересно. А ние се събрахме на конгрес и казахме: брей, чакай малко. Тук има жив политически организъм. Той е развил свой имунитет в продължение на 135 години. И ние няма да позволим една славна история да се сведе до последната година. Би било твърде лесно за нашите опоненти. Би било твърде хубаво за тези, които считат, че пазарния фундаментализъм няма опоненти. Ние сме повече от това. И го доказахме още в началото на февруари. Последваха други прогнози. Добре, казват. Направихте промяна неочаквана в своето председателство, избрахте друг човек, обаче сега ще почнат да го саботират и ще му пречат. В Националния съвет ще се избият. Не може той да направи това, което казва. На което ние отговорихме: сега ще ви разкажем за една социалистическа идея. Обновление чрез уважение. Ще направим това, което сме казали, без да се избием и като уважим тези, които са били пред нас. И аз тук искам да изразя своето уважение към Петър Кънев, който достойно беше депутат години. И днес е на първия ред, давайки път на следващите социалисти. След това дойдох в Бургас. Прогноза. Сега ще видиш какво е. Областен съвет, трудности. Ние се събрахме, помните ли? Беше скоро, преди 10 на 12 дни, 15 дни, помните? Събрахме се, запознахме се, поговорихме, взехме решение: Крумети ще водиш. Аз приех партийната повеля, казвам: добре. Видяхме се с другарите, поговорихме и днес имаме най-добрата листа, създадена от специалисти, с всички общини. И най-важното, нашите партийни хора, ръководителите на партията по места, стъпиха на първия ред и казаха: БСП е в номер 5 в тази листа и никъде другаде. Защото, казвам, тук са специалисти, но те имат друга отличителна черта, освен че са адвокати, учители, предприемачи. Тези специалисти са социалисти. И може да има и социалисти и в други листи. Но само в нашите листи има само социалисти. И това прави разликата. Защото когато говорим за промяна, трябва да знаем, че тя има няколко аспекта. Промяна в почтеността, по който се управлява нашата държава. Да, тук надявам се ще намерим съмишленици и други партии. Но промяна и по отношение на общия политически строй, който ни се налага като безалтернативен. В рамките на демокрацията има друг начин на функциониране. Казва се демократичен социализъм. Това е истинска промяна. Промяна, която променя целите системи, по които ние живеем.
Промяна, в която един град като Бургас се развива не само чрез публичните инвестиции и европроекти, а и с собствената си сила. И тази сила способства всички да живеят по-добре. Не само тези, които държат капитала. Промяна, която прави така, че училищата са училища и са равно достъпни за всеки, а не някой да се събужда с по-добър шанс, защото родителите са му много по-богати. Промяна, в която можеш да се лекуваш без да имаш връзки и без да трябва да доплатиш. Под масата, но вече и над масата, системно. Промяна, в която болницата не трябва да е частна, за да е добре оборудвана. За тази промяна кой ще говори? И ние затова избрахме и това мото. Справедлива България е възможна. Защото справедливостта също има два аспекта. Първият е този, за който спомена и Тодор Байчев. Правният юридически аспект, съдебната система. Наказуемостта на тези, които го защитават. Защитата на тези, които са жертви. Края на източването на публичните средства чрез системна корупция. Да, такава справедливост трябва и тя е възможна. Но има и друга. Социално-икономическа. Тази, която разпределя справедливо благата на тези, които ги създават. А не брутния вътрешен продукт да расте година след година. Да растат и броя на милионите на малко хора. И малкото пари за милиони хора. Това е идеологически спор. Идеологически дебат, в който ние с тази листа сме готови да влезнем и да се ангажираме.